Ако не е имало брак, но има деца, които носят фамилията на баща си. Когато не е имало брак, тогава жената въобще не е влезнала в рода на мъжа си. И това, което не може да направи, е не може да работи за децата си, да кажем, в родовата терапия, защото тя не е вътре в този род и няма как да работи в мъжовия си род. Но когато често ми се случва и в консултациите с довереници да нямат брак с мъжете си, особено когато имат момчета, аз им задавам въпроса: помислете си, вие сте свекървите, които ще приемете новите снахи в вашия род, във вашата фамилия. Как ще приемете някой в рода и в фамилията, когато вие самата не сте вътре? Тоест, снахите ви ще дойдат от този род, ще вземат тая фамилия, вие ще сте извън рода. Така че, когато решите да правите семейство, помислете върху този въпрос.